Казвам се Алекс Стефанов и Порше е важна част от живота ми. Има една основна причина това да е така. За мен Порше никога не са били просто автомобили, а винаги са били свързани с човек. С моя баща. Щастлив съм, че много неща ме свързват с него. Работим заедно всеки ден. Уча се от него не само за работата, а и за начина, по който гледа на всичко, което прави. Как подхожда, как мисли, как обръща внимание на всеки детайл. И с времето започнах да разбирам, че това не е просто работа. Това е начин на мислене. И същия този начин на мислене го намирам и на друго място. Работим заедно, но и се забавляваме заедно. И споделяме една и съща страст към марка, която е част от почти целия ми живот. В различни ситуации, но по един и същи начин. Като се замисля, не помня момент, в който Порше да не е било част от живота ми. Израснах с този звук, с това усещане. Като дете не го разбираш напълно, но усещаш, че е нещо различно. Нещо специално и с времето започнах да разбирам защо. Баща ми винаги е бил много голям фен, но при него никога не беше просто фенство. Той гледа на автомобилите по различен начин. Не само как изглеждат, а как се усещат, как те карат да се чувстваш. И без да го осъзнавам, започнах да мисля по същия начин. И до днес обсъждаме всичко. Това е нещо, което ни свързва и отрежда толкова важно място на марката в живота ни. В един момент осъзнах, че не искам просто да съм около това. Исках да съм част от него. И така стигнах до пистата. Тя те учи на много. На контрол и прецизност. На търпение. На пистата не можеш да излъжеш. Всяка грешка се наказва и се вижда. Пистата те кара да си честен със себе си и с автомобила. Карал съм различни автомобили, но Порше винаги се усеща по различен начин. Има директност и чистота. Няма филтър. Усещаш всичко и го преживяваш. Това е връзка между човек и машина. И за мен няма заместител. GT4 RS изисква внимание. Изисква да си там. И когато си, усещането е невероятно. Осъзнаваш пълния потенциал на този автомобил и си представяш какво са мисли инженерите на Порше, когато са го проектирали. И най-хубавото е, че това не свършва на пистата. Мога просто да се кача и да тръгна. Без план. И усещането остава същото, без значение пътя или посоката. И може би най-важното, че това не започна от мен, но продължава с мен. Това превръща Порше в нещо много повече от автомобил.